Здравейте на всички! Тази седмица ви представяме един супер сладур, че се на боксата. Да. Това е Елиза. Тя е чудесна и е човека, благодарение на който тялото ми е във форма. Подготвяме се за концерта, като тренираме три пъти в седмицата. Кондиционни тренировки се казват. Кондиционните тренировки са съвкупност от много видове спорт, лека атлетика, гимнастика, дори штанги. Целта им е да тренираме сила, издръжливост, да сме в много добра форма и всъщност това, което е нужно на нея, да има наистина много добра издръжливост за концерта. Трябва да сме готови за всички ситуации, за да може всички други хора от екипа да се разгърнат максимално. Освен това съм си поставила много високи цели и Елиза ми ги изпълнява. Така да се каже. Да кажем освен на хората какво ще правим днес и да се захващаме за работа. Ами всъщност ще тренираме набирането на лост на опасно близки. О, yes. Ще бутаме шейна, която всъщност адски много измаря краката, след което ще направим бърката, което вече това е любимото ти нелюбимо упражнение. Всичките са ми любимите ми нелюбими. Точно така, ще имаме едно специално колело, което ще караме, което също адски много натоварва и едно много специално упражнение на лоста, което ставаме. Всичко е много специално. Няма ще като теб. Кажи на хората, какво е това? Това е фолм роля. Всъщност идеята му е да те подготви преди тренировка. Пия си аз кафето сутринта, преди някакво интервю или след нерв вече не си спомня. И късмета ми е, очаква ви приятна изненада, при което ли запише отдолу под късметчето ми. Ще бутеш шейна в залата. Да, и понеже, що па да имаме тежести, имаме си и треньорка. Ти се качва и си я путам, не е велико е. Добре. Добре. Вече е отработено. Вече е отработено. Тялото надолу. Значи изглежда толкова трудно, обаче много трудно. Разбирате ли, те се казват асистирани набирания. Не, че не са набирания, просто асистирани. Но там ли е забрекалнята? След 2 години. Най-важната част от тренировката е почивката между себе. Това е като в живота. Можеш си много по-продуктивен, когато първо си си починал. Ако няма кой на тренировка. Тя не е много съгласна. Е сега, да, още 46 секунди. Добре. И 4. И няма как да се ведам. И няма, и няма, няма не. Залога вече е голям. И още, и още вдига се. Нито крачка назад в атаката. Знаем мястото, ясна е датата. Няма си качи първо ти веднага да видят хората как се прави. После как го правя. И сега, аз показвам на този лост, ти си на този. Возим напред, връщаш, скачваш, дивиш, пак. Колко пъти? 8. 8 пъти. 8 викаш, а? 8. Руски твист. Имаме и запрашване. Така. Колко пъти? Още 4. Аз предлагам да ходим на експозия в Москва и да ти покажа други яки руски неща. Извън руският. Е така малко. Слежи се такова да затворим съзнанието. Извън руският твист. Какви други руски гости?
работи и неща да поговорим. Имам едно любимо упражнение, искам да ви се оплача, което си харесах от едно момче, което идва тук в залата и Елиза ми го е давала само два пъти. Защото на сцената няма да си с главата на дома. Да, ми мога и да бъда. Ако ми падна роклята. Няма да съм с рокля. Колко пъти сте ме виждали с рокля на сцена? Сама ги правим от 50 минути на кризата. Да, рокля, рокля. Но ето сега специално за вас ще го направим това гимнастическо упражнение. Съзнанието ми минава мисълта. Колко ми е важен този концерт? Има цялата си свобода. Не слагам етикет на любовта. Най-скъпите неща са без цена. И не търси съвети. Обичам без етикети. Без етикети. Без етикети. Вижте ли 9 калории? Половин хапка от нещо. Не ли по-лесно просто да не ям? Ако можеш. Тренировката приключи. Елиза, благодаря ти, си супер. Ти си още по. Очаквайте клипче и следващата седмица с нещата, които правя, да се подготвим за концерта на 18 април. Може да се абонирате за канала на Monte Music. Ако имате някакви въпроси относно тренировки или други неща около подготовката за концерта, пишете отдолу в коментари. Ще се опитам да отговоря на всички и ще се видим следващата седмица.